И отново включване участъка Дъговец Маджарово. Виждате чисто нови асфалт. А ето тази лента е велоалеята. Тя е за много така големи професионалисти, както сами виждате. Добър ден! Но похвалното е, че я има. Пътеката е до монтировката. Да, готино е, кефе, да. Ето, той е уставняк, спазва маркировката и се движи там, където трябва. Какво ще кажете за тази инициатива на Агенция Пътна инфраструктура? Аз мисля, че тук байкерите постоянно ще нарушават маркировката и ще излизат извън определеното им място и ще трябва да ще създават проблеми. Окей.